Здравейте, приятели! Днешната тема е какъв е вашият най-желан подарък за рожден ден, за който ще говорим днес с Яна. Здравейте! Така, моя най-желан подарък за рожден ден е не обувки. Не знам, нещо от този род. Телефони. Не, съжалявам. Нов лаптоп или компютър. Твоя? Моя... Пак нещо такова Технологично. Да. Днешните деца всички са за технологията. Това са вашите, сигурно да се каже, най-желани подаръци. Ако вие имате такива, напишете ги долу в коментарите. Понеже е още много къс клипът. Хайде да поговорим и за друго. Като... както и да е. Няма за какво да говорим днеска, затова чао! Това беше всичко от нас. Много кратка тема, но все пак тема. Надявам се да ви харесат.